Господин Живондов, честита купа, драматично спечелен финал срещу Черно море с Дуспи. Как бихте коментирали матча първо? Моето огромно желание беше днес да играем без напрежение, на постепенна атака, с притежание на топката, защото аз с набор 2-3 в Велико Търново, тогава се опитахме да играем по-дефанзивно. В крайна сметка матчът пак завърши 1-1, пак спечелихме с Дуспи, затова реших днес, че можем да се опитаме да поиграем футбол под напрежение. Видимо е, че имаме някаква психологическа бариера, която не ни позволява да играем освободено, допускаме много технически брак. Исках да спечелим в редовното време, ако можем да направим някои добри постепенни атаки, да знаем кога да забързаме, да знаем кога къде да играеме. Ако има нещо, за което съжалявам днес, е, че не показахме футбол, който очаквах. Поздравление за двата отбора, защото наистина се надигравахте в матча. На какво давате пропуските? Двата тима можеха да спечелят в редовното време. Аз за Черно море не мога да дам коментар, но за нашия отбор винаги матч, който има по-голям залог, до тук това, което съм виждал през моята кариера, винаги става така, че все нещо липсва. Сега, дали е класа, нещата са много комплексни, не може да се отговори еднозначно, но няма го това спокойствие, няма го тази увереност, когато дойде топка, да си убеден, че ще отидеш и ще играеш чисто и ще стане отигравни, което си тренирал многократно. Какво им казахте преди Дуспите на играчите, на вратаря? Ние със сигурност не сме тренирали Дуспи. Не сме тренирали, не сме предвиждали. Знаех, че тук ако дойде момента, те бяха спокойни. Исках, почти бях сигурен, че спечелим на Дуспи, защото аз до тук двобоите, които съм играл, почти никога не съм губил на Дуспи. Коя е оценката ви като цяло за турнира? Къде ви беше най-трудно през сезона? Интересен въпрос. И в Сокол Марко не беше лесно. Особено гостуването. На реваншите имаха своите ситуации при 0-0 да поведат в резултата. Сигурно мога да кажа, че не се знае след това какво ще стане. Но ние тогава мога да кажа смело, че играхме добър футбол и второ по време в Марко и целият матч в Разград. Стремяхме се да имаме притежание на топката, да играем освободено. Но днес със сигурност беше трудно. Създадахме сами много ситуации на Черно море, за което просто беше необяснимо откъде идва това напрежение в последния пас или в последното отиграване на нашия състезател. Лудогорец игра с три отбора в трите финала, спечели два от тях. Очевидно школата се работи добре, очевидно се развива. Кога ще видим играч от школата в първи отбор? Да, и друг път са ми задавали този въпрос. Със сигурност в първи отбор ще има състезател от школата. Въпросът е, че трябва да има търпение. Все малко понякога нещо ни достигна. Ще дойде момента, в който тези деца ще влезат да играят и в първи отбор. Колкото и нашата школа да се казва, че нали, вече трябва да даде резултат, то няма резултат, когато тя е на 5, 6 или 7 години тази академия. В точния момент, аз съм сигурен, че ще влезе точният човек, както примерно е Мартин Минчев в Черно море. Преди малко треньора на Черно море Мартин Христов си пожела фейрплей до края на първенството в елитната юношеска група до 19 години. Вие какво очаквате до първенството и оставате с 5 точки от Черно море? Аз не знам някой да ни играе фейрплей. Учуден съм от това, което казва. Ние отидахме във Варна и ги победихме. В редовното време тогава нямаше да успе. Това, че не съм видял до сега отбор в Ю-19, който да не иска да напобеди. Ни допуснахме загуба от септември. Но смело мога да кажа, че нашия отбор втория полусезон играе най-добрия футбол в групата. Тук съм категоричен. Благодаря. Успех ви желая. Мерси.